Хора, какво става? Отивам за тренировка, много свети. Сега ще ви покажа, много е брутална. Тя е за издържливост. И между другото, ми хрумна една идея да направя едно общество от млади хора тук в моя град. Като се вдъхнових от момчетата от мен във Варна и човека, който е създал групата, Денис, а.к.а. Белята. Мисля обществото да се казва Dunav Brothers. Вече съм го направил, има инстаграм страница. Ще оставя в описанието да я последвате. И така, ще разкажа повече за общността. Може би в някое друго видео. Тъй като сме двама човека, аз и един мой приятел. Сега отивам към лостачките и ще се включа направо като съм там. Тук сме на лостовете вече. Сега да обясня малко за тренировката. Тя се състои от 5 рунда. Всеки рунд правя по 8 упражнения. 4 упражнения за гръб и 4 упражнения за гърди. Т.е. дърпащи и бутащи. Между всяко упражнение почивам по 45 секунди. А между рундове почивам по минута и половина. И така 5 рунда. Да, сега ще видите. Спорта е начин на живот. Аз мечтаях да стана шампион. Мечтаях да успея в живота. Затова съм тук пред вас. Като пример искам да кажа. Мечтайте, борете се и ще успеете. 7 дни се пичу по 24 часа. 3, 6, 5 дена да докажем класа. Всеки ден в залата за сила и за маса. Всеки ден го почва с позитивна нагласа. 7 дни се пичу по 24 часа. 3, 6, 5 дена да докажем класа. Всеки ден в залата за сила и за маса. Всеки ден го почва с позитивна нагласа. 5 часа най-късно, 6 будилника звъни. Време е за хъсъл и горене на калории. Пускам дабълшот еспресо, ум го удря в... Сега ще почувам на минута и половина. И продължавам с втори рунд, който е пак със същия упражнения. Просто накрая вместо кофички ще правим кофички, обаче на пейката. С ръцете зад гърбът ми. Това е като цяло. Ще оставя някъде по екрана снимка на всичките упражнения с тренировката, с рундовете. Да си ги видите, ако искате, може да го пробвате. После падам на земята за бързи столица. Няма време за губене, врага диша във врата. Библия, молитвеник и броеница за духа. Мисля да не снимам всички рундове, просто ще снимам първият рунд, където обяснявам за тренировката по-подробно. Тоест, нали, какво трябва да правите. И ще снимам петият рунд, който е последният. Утамя, чтоб да си прекъдя. Ден ди гладя и черта плановете за деня. Паля джипа, давам газ и по задачи. Целите си ги преследвам хеликоптера. Може да видите вече как на петия рунд вече почти не издържам. Още на първото упражнение, ми остават още 7. Тъй, че тези упражнения по тази последователност са за издръжливост. Нали, пак градят си мускул, но главната цел е за издръжливост. С тези почивки, с самите рундове е направено за издръжливост. Значи това го правя по един път на седмица. Другите дни се прави нещо като кросфит упражнения, които ги гледам в едно приложение, което се казва Boost Camp. То е безплатно и може да си го стиглите. Там има всякакви варианти за тренировки. В смисъл, може да правите бодибилдърско, кросфитърско, може да правите и тренировки на лостове, нали, каквото си харесате вие. И да, това ме е сплита. Гледам да се пазя от бракачи на текачи. Рапа стана чалга, всеки търси си плащачи. Не искам аз да чувам думите, не мога трях. Злоба в рика раздавам бълти в гръба. Болката, братле, е на успеха съпровода. Стискай зъби и помни девиза наш друга порода. 7 дни се пичу по 24 часа. 3, 6, 5 дена. Да ви кажа честно, от всичките упражнения най-хард ми е кога дойде реда за широките набирания, понеже са ми много гадни. Защото след всичките тези набирания, като дойде това широкото и направо ма разката. Направо ми разказва играта.
И особено сега петия рунд е ужас. Кажем коса, всеки ден в залата за сила и за маса. Всеки ден го почва с позитивна нагласа. 7 дни, седмично по 24 часа. 3, 6, 5. Ето сами виждате колко ми е сложно да ги направите с набиране. Много са гадни, ама трябва да го направя някак. Нали, в живота трябва да правим и тези неща, които са ни гадни. Защото след като ги направим, те не изграждат и направят по-силни хора. Защото следващия път, когато правя широки набирания, ще ми е по-лесно от сега. Понеже ще съм станал по-силен. Да, малко разсъждения. Кажем коса, всеки ден в залата за сила и за маса. Всеки ден го почва с позитивна нагласа. Мите пробват да ходят в главата ми като горгона. Бръснат съм на каска и ги отблъскам като икона. Влизам в зала и загрявам лежаката 2-3 тона. Той е рап, като го слушаш си дигаш тестостерона. Не пуша, не пия, не се другирам. Бате карам стар баварец с кити, не парадирам. Толкова разпален направо ще експлодирам. Готов съм с тренировката. Успях да избутам за 30 ковчики накрая. Много добре, наистина. Видеята в бъдеще ще бъдат с по-хубаво качество, понеже съм си взел камера DJI Osmo Pocket, но все още не е пристигнала. Най-вероятно ще дойде в началото на другият месец. Ще подобря качеството. Надявам се следващите видеа да бъдат с моят приятел, който аз го наричам най-здравият ми приятел. Той се казва Георги. Има много здраво копеле като цяло. И да, и в следващото видео или в последващото вече ще ви обясня точно за тая общност. Сега ще оставя в описанието. Може да ме последвате там. Намислил съм много идеи за общността и като цяло искам да я развия наистина много. Понеже момчето от мен от Варна и специално Денис Белята супер много ме надъхва. И затова реших аз да създам такава общност. Не мисля, че копирам някой. Просто ще го направя под моето виждане. Ще го направя така, както аз го виждам. Искам просто и в моят град да има такава общност, в която да се събираме млади, надъхани хора, момчета, дори по-възрастни, няма никакво значение. Просто да сме надъхани, да се развиваме и да градим себе си като хора. В бъдеще ще направя група за всички членове от общността, където да се събираме за тренировки и за всякакви видове събития. И да, много съм надъхан, мисля, че ще стане много добре всичко. Аз съм търпелив човек и няма да се откажа, ще бутам до края. И такива хора искам да са покрай мен. И да, като цяло е това за сега. Ако са ви харесали упражненията, рундовете, може да ги пробвате на ваша глава. Сега зависи, всеки от вас ще бъде на различно ниво от мен. Някой може да правят повече повторения, някой по-малко. Като цяло целта е да си изберете едни повторения, с които да правите всяко упражнение. И на последният пети рунд, кофичките да ги правите максимум колкото можете. Ако ви е харесал клипа, харесайте го. Ако не, съжалявам. Приключвам клипа тук и ще се видим следващия път.